Здравейте, драги зрители! Намираме се в столичната зала Христо Ботев. Току-що завърши матча между женските отбори на Левски София и Славия София. Това бе матч от последния кръг на женското първенство, в който отбора на Левски победи Славия с 3-0 гейма. Така Левски завърши с победа първенството, като се намира на второ място след редовния сезон. Сега отиваме да вземем за вас изявления от двамата треньори. Първо ще се насочи към треньора на Левски. Изчакваме за секунда. Пред нас е треньора на Левски, Радослав Бакърджиев. Честита победа. Завършихте сезона с победа. Доволен ли сте от играта? Категорично 3-0. Имам някои забележки за някои от нещата, които се случват от наша страна на мрежата, но съм доволен, че успяхме да победим 3-0. С оглед на предишния матч, в който през първия полусезон бихте 3-2, сега въпреки, че има нови попълнения в Славия, бяхте много категорични. Добър знак. По-добре играхме. Това, което си говорихме преди матча, че трябва да излезем и ние да си вземе победата, а не да чакаме едва ли не матч сам да свърши. Завършихте на второ място в редовния сезон. Как коментирате това представяне? Как? Може би логично след недобрата игра срещу Марица във втория матч и след тези точки, които загубихме, съответно първия полусезон срещу Славия и втория полусезон срещу ЦСК. Мисля, че това е много логично второ място. Чакаме плейофите. Добре, сега обаче идва Купата на България. Коментар преди началото, вашата група. Отиваме за 3 победи в Шумен. Целта е попадане. Целта е да спечелиме 3 мача в Шумен, да играем финал и да го спечелим. Добре, благодаря. Чухте мнението на Радослав Бакърджиев. Второто място е добро с оглед на показаното през сезона. А целта в предстоящата Купа на България е попадане на финал и спечелване на финала. Купата на България ще започне от сега. Предварителната фаза ще бъде от 4 до 6 март, като ще бъдат 2 предварителни групи. Едната ще се играе тук в столичната зала Христо Ботев, а другата ще бъде в Шумен. Сега се насочваме към треньора на Славия Иван Димитров, който обаче за момента не е в залата. Изчакваме да видим къде е той. За съжаление, драги зрители, треньора на Славия Иван Димитров напусна залата и не можем да ви предоставим изявление с него. Още веднъж да кажа за всички, отбора на Левски победи Славия с 3-0 гейма и така завърши с победа в редовния сезон, като завърши на второ място в класирането. За вас от зала Христо Ботев коментира Ани Колева, bgvolleyball.com.